Здравейте хора! Днес сте с Зети Митро и днес ще ви покажа Running Kenshi Challenge. Вижте колко много съм минал. Ето това съм минал, това. Тук имам Ермак. Но тук съм до 11 битка от 12, което мисля, че е много добре. И започваме. Имам 63 мъртвешки монети. Така ги наричам поне. Зелените монети. И така. Знаете, че в началото зареждам малко по-бавно, но нещо. Сега започваме. И вижте ги колко са слаби. Понеже аз не играя от днес или до вчера, аз играя от един месец. И съм стигнал много напред. Гледайте, това в кръв мазе. Бил съм с долари. Знам, че съм с момиче. Другите са ми слаби за това. Просто тази съм играл на едно време. И какво пак стана? Сега съм с Скорпион. Ето вижте. Атак. Това е много яко. И така. Минах тази битка. Юин. 1300. Да, знам, че сега нямам пари. 1303. Но купих си един карпак и затова сега нямам пари. И вау! 12 от 12. Сега ще ми бъде много лесно, като ги гледам слабите им герои. И сега тази битка ще мине. Другия чалендж няма да мога, защото нямам ермак. Хайде де. Много бавно зарежда просто тук. Спам, не, защо ми го би кръвта? Не. Нали виждате тези цифри 38, 10, нататък ще имате отговорите. Това е взимането на костюм. Знам, сега си иначе просто ще го взема. Може когато го убия и той ми взима атаката. Не остана без кръв. Край. Да. Сега останах с Скорпионе. Сега на това му разказах играта. Не! Край, загубен съм. Много по-добра атака направих просто. Ама защо те са с повече кръв? Това е невъзможно. Сега събирам 10 бона. По-рано се ми види. Ще бъде по-трудно, отколкото си мисля. Едити. Сега Конджин. Котък ми е добър. 10 левел. Местам го с Конджин и първият ми тим слаби. Тим 3 още по-слаби. Това място. Пази на второ. И Гринт Мейсър с зелено. Ми е третата битка, но да видим. Не мога да се бия с златни пула, но се не види. Сега, как да го направя? Първо, с кой да започна? Не съм много сигурен. Айде. Ще започна с Котокън. Вижте колко много кръв ми взе. Ето сега, вижте го. Знам, слаб ми е, само 10 лева ми е. Но... айде, замина.
Замина, де. Кога ми го убият, още много малко ми остава, защото там. Край. Да бе, защо пък на тях не им взима? Разбира му се не види. Оф. Да му се не види. Айде де, какво зацепи? Зацепи! Оф. Какво стана, бе? Що зацепи? До сега никога не ми е зацепало. Гати. Довиждане.